Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате, които ви вълнуват, скъпи приятели. Никола Шипошки пита защо в крайна сметка във Формула 1 не се използват ванкелови двигатели и в историята на спорта това не се е случвало. Причините са няколко. На първо място е теглото, на второ място е начина на работа на ванкеловия двигател, който е доста по-инертен в сравнение с стандартните, да речем в 60-70-те години, 8-цилиндрови косуърди, които масово се използват в Формула 1. С ванкелов двигател Мазда спечели 24-те часа на Люман. Но там пистата е различна, начинът на движение на автомобила е различен. Във формулата ти трябва гъвкавост, трябва ти лекота, трябва ти интеграция с шасито. Самата конструкция на ванкеловия двигател, може би, не съм абсолютно убеден, не може да даде онова, което Колин Чапман още 67-ма година изгражда. Връзка между монокока, между кокпита в модерната формула и двигателя, който е част от шасито и към който са вързани скоростната кутия и задното окачване. Това също трябва да бъде начин на връзка между двата компонента и мисля, че ванкеловия двигател със своята форма не позволява точно това да се изгради. Така че те са няколко варианта. Винаги самия факт, че никой не е опитвал с ванкелов двигател, защото в формулата дори са правени опити с турбинен двигател. Lotus през 71-ва година, примерно, да участва в Формула 1. Говори сам по себе си, че това е една трудна задача и вероятно не съвсем удобна от гледна точка на аеродинамика, на изграждане на автомобила. Пак казвам, тази технология като цяло, тя остана и малко в страни от автомобилостроенето в момента. Мазда мисля, че до последно опитваха и развиваха тази технология, но доколкото знам, в момента и те не работят по подобен тип проекти. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.